Здравейте, сега ще снимам на втория епизод на Гъс в Кенавка, в канавка с моя чадам, или как се казваше там. Как се казваше, а? Чадам. Да, Чадам. Ей го, моя приятел, Чадам. Добре, сега ще пратя него да копа, защото на мен не ми се копа. Така, чакай. Нати печка и дърво и крафтинг тейбъл. Не, по-скоро ще дам печка, дърво и кирка. Дърво. Нати за теб са. Тейки. Бум. Отивам да взимам дърво. Добре, хора, къщата ни... тук има огромна мина, по-добре ела в нея. Добре, хорица. Не е много голяма, ама пак става. Така, сега... Кол? Добре, обаче да знаеш, събери ми камък, че ще ми трябва за къщата. Защото ще бъде доста готина. Ама трябва ти редстоун и обсидиан, да знаеш. Какво? Трябва ми даймонд. В този случай. Значи, аз играх веднъж, аз май ви разказах, бе. Ама да, ама на мен не си. Да, ще разкажа на Чадам. Значи, веднъж, братле, играя. И... да, играя. И първата минута от деня почвам да копам. И намирам диаманти. 4 диаманта. Намирам 3 стака редстоун. Както... Щом така, намирам лапис лазули, намирам голд, намирам 1-2 стака кол. И беше просто удивително, защото аз... Просто... Да. Намери тези неща. Да, просто аз изобщо не си представях, че може да се случи. Може да малко да лаги, да, ама не е колкото преди, тъй че... Имате късмет. Да, имам късмет, че намерих айрон. Абонирайте са. Да, ти си намерил айрон, аз също имам 6 айрон. Един мой съученик, един мой приятел вика на айрона айронт. Или на еврейта Иврей. Да, Иврей. Една моя съученичка казва Иврей на евреите. Ако се чудите какво е еврей, ваш си проблем. Какво? Омага. Ама махни го това радио, бре! О, да, забравих да го махна. Омага. Не знам дали чувате, ама... Да, вероятно чувате. Чакай, Ето, спря го. Не. Сори. Колко е тъпо. Аре да стакваме. След малко сам да си взема айрона. Oh yeah. It's a beauty. Може понякога да снимаме на Hunger Games на някой сървър. Омага, защо? Защо да го забрави? Аре, бра! След малко идвам, бра. Какво правиш, бра? Пръскаш ли, бра? Бра. Омага! Това беше смешно. Да, ама аз съм само... Колко? Само 9 такова. Аз мога да си направя само 30 крафтинг тейбъла, Боже, да си направиш само пожали ме. 30 брата. What? 30 брата. Are you fucking kidding me? Serious. Аз имам 8. Добре, сега дай ми камъчето. Даре, трябва да стакваме камъка, защото имаме Имаш много малко. ли чест? О, имаш букет за мен. Искаш ли букет, Нати? Имам 2 вида букет. Червен. Не. Говоря ти за този букет. О, да, имам много голям букет. Чакай сега да взема крафтинг тейбъл да направя. Омага. Добре, 2 честа правя. Тъмното... Така, трябва да препичаме много, ама много камък. Защото наистина много ще ни трябва. А защо да правиш от камък, като можеш дори от дърво? Какво дори от дърво мога? Да направиш къщата.
Защото ми трябва един специален вид един специален вид камък и един специален вид дърво. Така, сега ми дай твоето камъче. Аз ти го дадох. Да, верно, имам 16 камък. Всъщност са 12. Ама ти колко си събрала? Не, ти си събрала 4. Сериоз. Ти колко си събрал? 12. 8. О, мъга, за тапка. За тапка! Чакай, сега ще кажа колко камък ще ми трябва. Някъде към 5 стака, 6. Какво? Сори. Ще го стакнем. Добре. Ама мен не ми останаха. Аз вече ги използвах. Аз ще взема. А понякога, когато... Мисля да са ми епизодите само по 15 минути, защото няма смисъл повече. И се абонирайте, и лайквайте, и коментирайте. Един път, когато играх с мой приятел, когато от дървото паднаше... Как му беше думата? Саплинг. Да, саплинг. Той казваше, че има букет за мен. Омага. Това беше много смешно. Който е твой приятел? Да, от до клас. Аз сетих се. Не, наистина. Беше много смешно. Мисля да не правя даже... Може би да майнваме този епизод, защото мисля извън кадър да събера материалите, защото няма смисъл само да записвам... Тъпите неща. Да записвам как събираме материали. Е просто тъпо. Нали? А как ще го направиш, като спреш този епизод? Той, нали, ще се обработи като клипче. После как ще го слееш с другия? Не, аз после ще изрежа. Не, аз няма сега да го правя, ще го снимам извън кадър. Аз няма да го снимам, разбираш ли? Да, разбрах. Събираш ли материали? Да. Стаква ли са изобщо? Какво бе? Пуса. Взели стак. Стига толкова, вземи само един, нали ще го стаквам Да, ама аз трябва да се изкача. Are you serious? Seriously? Yes. Ти serious? Yes. Ама аз не съм много. Аре, бра! Гъс. Аз съм бра. Абе, Ти си гъс. защо съм бра? Защото да съм гъс. Нали съм бра? Ти си бра за гъзове. Значи си бикини. Добре, пъха единия стак. Защо? Why? Заради музичката. Аре! Какво е? Да, забравя. Дай да го правя. Стига с това смута до радио. Да, радио. Сори, хора, сори. Съжалявам ви, но нямам избор. Какво е готино? Да, ама не за... хората, които обичат чалга, ще се обидят. Въпреки че аз не съм. Защо направи огради? Защото ми трябва за къщата, бра. Стига с това, бра, бра. Защо? Защото си бра и не искаш да си признаеш, бра. Да, бра. Ти каза, че не искаш да си признаеш, че си златиен. Чакай малко. О, мъга, бе, ти зле. Аз съм бра. Аз съм бра. Ти си прадядо ми. Аз съм бра. Не разочаровам се от теб. Добре, имаме 3 стака. Невъзможно. Вече са 4. Да, ще са 5. 4 са. Трябва ми още. На мен ми трябва... Даже още 2 може да се. Още 15. Не, сега. Не се смей нарочно, като прасе, Валю. Ама забавно. Грух. Грух ти е войната. Аре, стига си плюва. Стой, бра! Ма ти стой, стига си ми плюва върху телефона. Аз нищо никъде. Да, бе, аз си го изчистих. Мула. Какво? Гладал се лаботата. Защо спри? Wiggle. Wiggle. Стига, бра. Не, наистина, сега ще пусна wiggle. Защо? Не дей. Добре, не ми се... Хората, които те обичат wiggle или biggle. Айрона, няма ли да стакнем?
Не, бра, ще стане прекалено много. Хайде, бра! Не, бра! Хайде, бра! Не разбираш ли, бе, бра? Не разбирам, бра. Добре, бра. Трябва ми още кол да знаеш. Аре, бра! Какво има само едно кол? Та фак! Аре, фак! Дай ми печката! Служи я. О, добре, ще... Че трябва да опека камък. Аз не взех камък. Та фак! Ти сигурно си сложил вече. Не съм сложил. Аз имам в мината. Добре. Оди в тази смотана мина. Дай ми дърво! Аз имам само 5. Дай ми кол тогава. И остава едно. Нищо ще ми стигне за нещо. Ти, брат, какво правиш, брат? Не знам дали да не го спирам епизода, за да съберем материали. Ами по-добре го спри. Ако знаеш. То е вече 11 минути. Спри го за малко. Не мога за малко. За 5 минути, примерно. мога. Защо? Защото не можеш да се единяваш. Тогава, защо ти да го спираш? После. Защото в следващия епизод ние ще... Пръскаме. Ние ще сме събрали Да, нужните материали. Разбрахте. Добре, чао хора, абонирайте се, лайквайте и коментвайте. Въпреки че това много рядко се случва при хора, които още дори не са се развили YouTube канала, дори не качват много често, но вече качвам по-често, защото се събирам по-често с приятели. Но някой пръдна тук. Вие може да не помирисвате, но това сигурно е котката ми. Защото тя сигурно обича да пърди. Не, това е овцата на Валю. Добре, чао ви.